Ох, ето ни по пътя за Персенк. Вече сме много изморени. Така изглеждат раниците ни втори ден подред. Те така пълни. Пълни. Ей там кума носи в торбата гъбки. Какви гъбки носим? Чучи? Сърнелки има на тарки. Какво ядахме с нощи? Същото и пачи крак. Там горе. По-скоро перелик да е. Много ли сме объркали пътя? Объркали ли? Да бе, айде сега обратно. Не може, защото там на едно дърво имаше бяло и жълто маркировка. Ето сме тук женски екип. Така. Един момент. Къде е кучето? Ето ни планинарите. Там не си има хора, защото има някакъв план. Ехо! Хората! Леко са обърнали табелата с главата надолу. Има и го това. Да. Ей, натам отиваме. Има и колко са. Природата ни. Хайди край до после.